Здравейте, вие гледате видео ревюто на Phone Arena за HTC Touch Viva. Той е бюджетното предложение на HTC в Touch серията, като Touch телефоните са предимно известни с това, че са удобни за ползване с пръсти. Основен виновник за това е Touch Flow интерфейсът, с който е снабден и Touch Viva. Както можете да видите, визията на Viva доста наподобява тази на HTC Touch и е с приятни заоблени форми. Не можем да кажем, че изглежда зле, но този тип дизайн беше интересен преди година, но не и сега. Като цяло обаче, Viva е удобен телефон за държане и без проблем ще намерите място в джоба си. Характерно за мобилните телефони с чувствителен на допир екран е, че лицевата им част в голяма степен е окупирана от него. Тук той е 2,8 инча с QVGA резолюция, не стои на едно ниво с лицето, както и с останалите модели от Touch серията. Цветовете изглеждат добре на закрито, но на открито бързо избледняват и ще се затрудните да разберете какво е изписано на екрана. Под него ще намерите D-пада и бутоните за приемане и отказване на разговори. Те са удобни за ползване, но основният инструмент за навигиране из менютата си остава тъч екранът. Другите копчета са за контрол на звука на лявата страна и бутонът за включване на горната. На долната е само мини-USB портът, който служи и за свързване на слушалки. При Viva интерфейсът е най-новата версия на Touch Flow, като за разлика от Touch Flow 3D няма 3D анимации и транзиции, което е отнело част от чара му, но за сметка на това работи много бързо. Дигиталният часовник на Home Tab е заменен с аналогов, което не е кой знае колко голяма промяна, но решихме да я споменем. Табът People е с малко по-различна визия, в него можете да добавите до 12 контакта, като в даден момент можете да видите само 6 и за да достигнете до останалите трябва да плъзнете пръст вертикално по екрана. Ако човекът на когото искате да се обадите не е от тези 12, ще се наложи да натиснете All People, което ще ви запрати в класическия Windows Mobile телефонен указател. Мултимедийните възможности на Viva не са впечатляващи, но не можем да кажем и че са лоши. За гледане на клипове имате стандартния за операционната система Windows Media Player. Клиповете вървят добре, но само ако са с резолюция 320 по 240, колкото е и на екрана. При по-висока Viva не може да се справи и насичат. За слушане на музика можете отново да използвате Windows Media Player, но от HTC са добавили и своя Audio Manager. Той е с доста приятен интерфейс и без проблем изобразява обложките на албумите. Отделно можете да филтрирате песните си по изпълнител, албум, жанр, композитор или плейлиста. Качеството на звука през говорителя е на средно ниво, а през слушалките нямаме представа, защото такива отсъстват от комплекта, а поради липса на 3,5 мм жак не можахме да свържем любимите ни. За малко да забравим, YouTube плеерът е също на борда, така че ако имате добра интернет връзка, ще можете да се порадвате и на него. За предпочитане е да се ползва Wi-Fi, защото липсва поддръжка на 3G. Камерата е 2 мегапикселова и качеството на снимките заснети с нея е на средно ниво. Хубавото е, че поне имате множество настройки, за да се опитате да изкарате максимално добри снимки от Viva. Браузърът, както в по-новите устройства на HTC, е базиран на Opera Mobile 9.5. Доста често го хвалим, че е един от най-добрите за тази операционна система, но определено е заслужено. Страниците се зареждат без проблем, дори и по-тежките като phonearena.com. Във Viva той има и един нов елемент, който видяхме и при Touch HD, а именно лента, която ви позволява плавно да коригирате нивото на приближаване. Това е приятна добавка, с която можете да контролирате точно колко информация да бъде показана на екрана в даден момент. Въпреки, че Windows Mobile операционната система има доста възможности, най-важно е как устройството ще се представя като телефон. Звукът и в двете посоки е доста силен, но прекалено остър. Единственият лек за това е да го намалите малко, но тогава трябва да сте на тихо място, за да можете да проведете нормален разговор, без да се чудите какво ви говорят от другата страна. Като цяло сме доволни от апарата и въпреки остарелия хардуер, работеше доста бързо, без никакъв лак и забивания. Но нека не забравяме, че в този ценови клас има конкуренция в лицето на Ethernet X610, който има и GPS приемник, но за сметка на това е малко по-тромав. Така че, кой от двата телефона ще изберете, зависи само от това, коя визия и интерфейс ви допадат повече. Благодарим ви за вниманието. Моля посетете phonearena.bg за нашето пълно ревю с много снимки и 360 градусов изглед.